Айде, поздрави много специално от най-готиния татко. Поздрави за рожденичката, поздрави за фамилия и за най-готините тази вечер. За рожденичката. Oh,
Хайде, ще го кажа по нашински ракетите. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Нека се съберат младежите. Младежите, всички, които уважиха принцеса Глория. Нека дойдат при нея, разбира се, да си направите по една снимка за спомен. Happy birthday. Къде са младежите? Хайде така, подкрепете малко младежите специално за вас. Хайде запалете сега свещичките, мили приятели, и чакаме. Тази вечер специално. Поздрави много специално от най-щастливия татко от Коки Ветрата, който иска да поздрави много специално най-вече своята прекрасна дъщеричка и своята прекрасна майка. За виновниците тази вечер. Баба, thank you. Честит рожден ден. Айде! Хепи бърдей ту ю. А така. Миле вселено. И всички ести. Аба. Хепи бърдей. Знам, че може да играете, мили приятели. Хайде да видим сега майката и бащата какво са приготвили на рожденничката. Хайде, мили приятели, разбрах, че имате злато за даване. Дай да вземем златото и след това вече продължаваме с кичеците и гюбеците. Фон Ютена отива с паста, разбира се. Така, чакаме изненадата тази вечер. Диджей. Айде, бабо, чула. Чакайте. Гелио, гелио. Имаме и торта за баба Гила. Имаме и тортичка за баба Гила. 47. Много си младичка, маме. Така. Нека запалим свещичките, понеже и баба Гила си има отделна тортичка за нея. Разбира се, изненадата от Кокито за майка си. 49. Да си жива и здрава за най-прекрасната майка от Коки Ветрата. Много целувки, разбира се. Щях да кажа на младото семейство, но както и да е. Обичайте се, любовта ще спаси света. Както го е казал нашия сънародник диджейцо. Браво, баба Гила! Браво, да си жива и здрава! Много сладки целувки за рожденичките. Нека, нека, това е за здраве, тя тъхън.
Така, и продължаваме с изненадата. Продължаваме с изненадата и за тебе, разбира се, да си жива и здрава, бабо Гило. Все така да радваш фамилията и семейството. Другата изненада е, че имаш подарък от 6 грама златни обици за тебе. Поздрави от Малинка и също така от Кокито. За тебе, бабо. Така, за златната бабичка с златни обички. Да си жива и здрава, все така да радваш, да помагаш на фамилията и на семейството. Обратно да се обърна, бе. Коки, ти си непредсказуем, бе, човек. Има ли още изненади? Има. Кричи бабата. Кричи бабата, разбира се, дава и на принцеса Глория. 50 евро. Вердело. И много сладки целувки от бабата Кричим, да си жива и здрава, бабо. Браво, само така, само такава искам. А бабата, баба Гила, дава 5 грама златни обици по 2,5, много специално за принцеса Глория. Няма проблем, ще ги намерим. Кочо Гелбурда. Гелбурда екчени ги ти. Той е открит. О, няма я. Бе, нищо не открит, да, не. Така, продължаваме с даряването. Баба Гила дава 6 грама златни обици. Други. И двете са тука. И двете обици са тука. На Глория. Един златен ланец от таткото. 15,5 грама. От бащата, много специално за принцеса Глория. Браво, има стил. Харесало това, което трябва. Да ма пандеки дял, тръшване ли как ирис? Браво, Коки! Така! Браво на бащата, браво на майката! Други има ли за... Нелинчето! Нелинчето, принцеса Нелина, дава един златен пръстен от 4 грама. Да е жива и здрава по мярка, разбира се, и двечките са си ги харесали. И много сладки целувки от Леля Дида. Диджей, как си си холя? Не чаля релпис. Momentalno te dikamen. Pamjetam ti sikove. Sad si vino ja, neka te dikim. Pamjetam ti sikove. Sad si vino ja, neka te dikim. Pamjetam ti sikove. Lengeri akati pairuven. Pamjetam ti sikove. Lengeri akati pairuven. No dušmanska mu. Нека те парнем, нека те парнем. Зър, зър е душман ненге. Продължаваме специално за изгубената обица. Разбира се, поздрави много специално за това, което е на мен. И нека Бога да ръбъра. Айде, продължаваме. Ицо я намери. Разбира се, племеника Ицо я намери да си жив и здрав. Нема нуша, посука живи. Иска си наградата. Айде кричим! Айде я съм,
Настоявам да ви готино, настоявам да ви хубаво, настоявам да ви весело. Мангабате овел, куменге бучукар, настоявам да ви готино, настоявам да ви хубаво. За най-готините тази вечер, разбира се, за Нелина, поздрави за Глория, поздравите са специално от рожденничката баба Гила специално! Айде! Шухар, бушухар, керен то менге весело, будесело. Мангама те увел то менге шухар, бушухар, ла-ра-ра-ре тайте. Керен то менге весело, мади кени пас. Кой со пенела, кой со керела, оханило кой керела. Доле съм полен. Айде ти дикаво телефония, мукенту марела и фия, мукенту марела и фия. Директно, директно, моментално те дике на мен. Директно, директно. За Чичли Гирово поздрави специално от Васко да оберата. И за всички играещи. Айде! Нека те парем, е душман ненге, е душман ненге. Отсюда Ануша, у сукар живи нема, а обар вале, е пари пази нема. Отсюда Ануша, у сукар живи нема. Специално за всички играещи, увеличаваме малко темпото, специално за вас, приятели. Опа! Айде! Се! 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 За най-активните тази вечер! Опа! Поздрави много специално за Леля Пата. Разбира се, поздрави от Леля Пата, най-вече за рожденничките, за баба Гила, поздрави за Глория и за всички играещи. Хайде, Джермани! Thank you.
са специалните поздрави от Кричи, много специално за вас, за рожденичката, за фамилия специално. Опа, опа! Ай да! А така! Малко темпото, много специално за виновничката тази вечер. Разбира се, специално за Глория. Айде, диджей, пускай следващото. Айде! Я в тази сцена. Хей, гизай, самодиро. Maşallah, kırk bin kere sana maşallah.
Ба! Ай! Спартака, поздрави едно специално за хлория и за играещите. Опа! А така! Айде! Журито ще оцени. А те са кунската маса. Официалната част. За най-добрите тази вечер. Айде, Малинка, айде, Дита. Се, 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 се. Специално за най-грешните, разбира се, журито ще оцени кои са по-добри перущици.
Царица, Кричим или Стамбулински. Айде! От баталито и от куто, разбира се, най-вече за наборката, за Гила рожденичката, за баба Гила, също така за рожденичката, за Глория и за всички грешни. Така, спираме. Голямата леля минава и дава на рожденичката сумата от 50 лева, специално за нея един кючек по избор. По избор. Каквото каже тя. Калите марка. Айде продължаваме специално за Кричим. Айде, диджей. Айде, Кричим. Сей, се. За Кричим, за Кричим. Oh!
Айде, поздрави за Кюнай, за Метин, поздрави много специално от Малинка, поздрави от Коки Векрата, специално за вас, за... Внимание, специални поздрави от Рачката, за шеф Кюнай специално. Айде, диджей, следващото специално за вас. Опа! Шеф Гюнай специално от Рачката, поздрави и спа също така от Спартака за вас. За на оригиналната рожденничка, разбира се, за Папа Гила специално. Семра, поздрави най-вече за всички манекени, за всички братовчеди, най-вече за манекенката, за Глория и за Баба Гила. Тепел, рак и дял. Се! Айде, Сали! За шеф Гюнай, поздрави много специално за Кричим и за всички играчи! Айде, Дропчо! Се! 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 Ле-ле-ле-ле.
И продължаваме с даряването. Разбира се, Донка и Стефка минават. И малкия Салчо, който е най-активен, с ключеците дават сумата от 50 лева. И много сладки целувки, разбира се, на рожденичката Глория. Донке, какво ще си пожелаеш? Айде за нея специално барабанките, кючека, покемони. Вени, Вени, кажи кой кючек искаш. Специално за тебе. Каси си хола. Каси си хола. Тега, продължаваме. Айде Сашо Джокера. Дай чаляре опис. Айде. Принцеса Бени специално от рожденишката Глория. От Чичо Иван конзолата специално за Бени. И за малкия Салчо. Айде Салчо. Оператор от Илия Марчев, разбира се, за Стефчо, поздрави за Донка, за Вени, поздрави за фамилия, за децата, за всички! За малкия Салчо специално! Се! Много бац! За Стефчо и Хоки Вехвета специално! За двамата братя! Айде! За фамилия. Настоявам да ви готина, настоявам да ви хубава, настоявам да ви весело, манка Матеорел, венге Буцукар. За двамата братя, поздрави!
също така от синовете за вас, приятели. За рожденичката и за всички греши. Директно, моментално. От дядо Салчев поздрави, но специално за семейство Бончови да продължава. Директно, моментално, ти викен Аванско. Да ме даде си кубен. Четрина. За братята, специално за братята. Заклинай шеф, поздрави, но специално за фамилията. Отрачен, за Кричин, за Стъбалински, за всички грешни специално. За Рачката, поздрави за Лиги Найс, поздрави специално за рожденичката, за виновничката и за всички вас, приятели! Тази вечер за Стефка. Хочи да поздрави много специално за Малинка от Лия Агата.
вас, мили приятели, поздрави също така от Алягата, поздрави специално за рожденичката за Баба Гила. И за най-оригиналните тази вечер за Тонка и Малинка специално. Яша Берачев. Рожденичката, поздрави, но специално за Глория, поздрави за фамилия, също така за свой любим, за дядо Салчо. Откакто векта, поздрави, но специално най-вече за Миньо, който се намира в Германия, поздрави също така за Дида, за фамилия и за всички играещи. Пожелаха си нещо албанско от Ганчо. Поздрави специално за вас! Тази вечер пускаме абсолютно за всички, каквото кажете, бонус от диджейцо специално! Принцеса Глория. Кой си лева? 100 евро! 100 евро! 100 евро! Браво! Браво! Немски пари! Немски! Немски? Български! Български! Български в евро няма! Тук сме само с някакви левове. Специално... Опа! Диджей! Специално за тях нещо... Опа! Хайде кричи! Се! А така! Yeah.
Фотото. Горчиво, горчиво с една целувка, специално. Не можа да фани това, което трябваше от начало. Горчиво, горчиво, специално за вас. Камерата е така, това е друго. Бъдете живи и здрави до година трето. Опа! Баба права, амин, дихай се. Айде, Малика! Айде, Криши! Специално за вас, мили приятели, най-вече за виновничката, за принцеса Горя, от Баба Гила, за фамилия, от Малинка.